Здравейте хора, само Божика. Днес ще има малко на CS 1.6 с братовчет ми. Пак е много седно. На 72. Аз съм добър. Защо ми отниха пушката? Ще ги съдим. Добре. Чакай, че аз пиша. Не искам да цепя главата. Малко да е забавно на хората. Да не искам правити копчета. Понякога бъркам. Това се казва пендил. Цепим хора. Ще продължаваш ли да цепиш на сляпо? Без да ме цепи. Бомбата. Ти на сляпо ли цепиш, защо? И аз съм слепо, окей. Майко, аз вече си взел. Значи си взел, ама аз го убих. Аз на 68 кръв на оставих. Чакай, че ще още една бомбичка моя. Да я знам. Моята база е впръскана с пръйове. Какво човек? 100 кръв съм. Какво човек? Човека сте човек, аз съм чудовище. Не. Първата, другата бомба. И до газ. Къде си? Аз бях на 12 остай, браво. Браво. Амено. Дори ми. Ти кога беше там, Чек! Ти само там цепиш. Няма да взема бомби. Никой. Ма ти само как там пантаре, само седиш. Ти къде си, бе? Аз не те виждам. Виждам къде си, бе. Що си там, бе? Как отиваш винаги ти ама трябва да те чакам? Ще съдя, бе, курва. Всички тук съдям курвите. Къде си, бе? На странно копеленце. Аре, бе! На 16 кръв съм, човек. Айде. Вече няма. Искаш да съм... Тук да съм помощни, или? Ко? Искаш да се ядосвам? Сега. Да едеш! Казах ти аз. Това ще е последния раунд, хора. Така мисля.
И после ни смах да се позабавляваме, че някога правим. Да. Айде хора, бия го. Ай, какво стане? Ще цепя краката през стената. А? Има, май. Не, няма. Представям се. Аз тук пръскам като куче, а ти пръскаш като нуп. Ай, какво ще стане? Хора, това е последното за коца. О, чек, трябваше да видиш къде бях. Аз не чекаля. Аз само си игра с тебе. Айде. Ей, браво, браво! Добре това хора, това е всичко от мене и чао!